Здравейте на всички! Добре дошли в канала на веригата магазина Березка. Навин е необичайна жега, а в Березка има нещо, което да помогне да се справя с нея. Днес ще опитваме студени супи от нашето меню. Това са таратор, окрошка и студена супа от свекло. Всички супове в Березка на цена 3,90. Първо наред е таратор. Таратор – традиционна българска студена супа. Нека да видим какво има вътре в упаковка. Ярък аромат на краставици в съчетание с кисело мляко. Освежаващо, вкусно, с парченца на орехи. Точно това какво ви трябва в горещия ден. Минаваме к още една студена супа от славянската кухня. Окрошка. Тя има някои задължителни съставки. Хлебен квас, краставици, варени яйца, картофи и пилешко месо. Но се отличава с допълнителни продукти. Копър, зелен лук, горчица и заквасена сметана. Много е лека насищаваща супа. Калейдоскоп от вкусове. Според мен това е най-хубава студена супа. И последния за днес – студена супа от свекло или свекольник. Особена и полезна така, както има краставици, цвекло и малко горчица. Тя прилича малко на окрошка, но благодарение на цвекло има розов цвят. Като супа Барби. Тази супа няма месо и полека. Това е всичко за днес. Опитахме 3 различни летни супи, които се предлагат в Березка. Не забравяйте да се харесате, да се абонирате за нашия канал и да се напишете какво искате да опитате в следващия епизод.